Господин Самюелсън, дайте няколко съвета към българските зърнопроизводители. На какво да обърнат внимание при избора им на сеялки? Има два ясни критерия – прецизност и капацитет. Защото прецизността е пари. Ако успеете да поставите семето точно и на правилното място, то ще покълне в точното време. Ще може да извършите наторяване и растителна защита в идеалния момент. А след това ще може да приберете реколтата на време. Капацитетът е именно за това – да имате възможност да подготвите почвата и да засеете в перфектния момент, защото времето е пари. Така че с тези две неща – прецизност и капацитет, земеделците увеличават максимално своята печалба. Бихте ли ни споделили и за концепцията на есенните сеялки на Вадерщад? При сеялките за слети култури имаме две линии – това са Rapid и Spirit. Много райони в България имат по-тежка почва. За тях бих препоръчал серията Rapid, защото Rapid е за по-тежки почви. С еднодисковия си култър тя буквално изрязва своя път в полето и създава финна почва за семето в браздата. Тя има много голям натиск, а той от своя страна прави възможна и много високата работна скорост. Това е ключов фактор. Имаме капацитет, имаме прецизност при полагането в дълбочина на семето и за това може да постигнем добра икономия и да имаме отлична реколта. Какви са разликите в приложението на есенните сеялки Spirit и Rapid? Rapid е машина, която притъпква почвата много добре след изсяване и има доста тежка притъпваща секция. Ползата от това е при по-тежките почви, където имаме нужда от голям натиск, за да се затвори браздата. От своя страна, при сеялките Spirit почвата се притъпква преди изсяващите дискове, което е в полза, когато работите при по-голяма дълбочина с почвообработващата секция от дълбочината, на която ще сеете. Тогава почвата трябва да се уплътни преди да поставим семената в нея. И двете сеялки са много добри за българските земеделци. Просто трябва да видите дали пасва на вашата система, както споменах преди. Обърнете внимание на влагата. Може да намалите обработките и минаванията в полето. Това е ключът към доброто развитие на посева и равномерното поникване. No-till технологията предизвиква през последните години интереса на българските земеделци. Какво е мнението ви за прилагането ѝ? Системата No-till е интересна, защото запазва влагата в почвата. Трябва да сте наясно, че колкото по-малко обработвате, толкова повече трябва да познавате почвата си. Тъй като агрономическите изисквания се увеличават значително, колкото по-малко се обработва полето. Докато стандартната почвообработка може да ви прости много грешки, то при No-till технологията вие трябва да преосмислите цялата си концепция за земеделие. Ние имаме възможността да не обработваме предварително почвата, когато сеем с Вадерщад Spirit. Почвообработващата секция на сеялката Rapid всъщност е конструирана на базата на сеялка за директна сеитба, така че тя може да прави и това. Трябва да прецените много точно, да не забравяте да се свържете и да обмените информация и опит с много хора преди да пристъпите към No-till, за да поддържате своите добиви. Защото добивът е това, което трябва да се поддържа през цялото време. Именно това ви носи доходи.